Здравейте с прогнозата за деня. В страната все още е облачно. На много места продължава да вали дъжд, дори в северните райони на Габрово. Дъждът е премесен с сняг. Температурите днес се очаква да се повишат и максималните стойности ще са в интервала от 5 до 10 градуса. Постепенно от югозапад ще започне спирането на валежите, като постепенно до края на деня в цялата страна се очаква да има спиране. Температурата в София днес ще достигне около 7-8 градуса. Атмосферното налягане е по-ниско от средното за месеца и ще започне бавно да се повишава. В планините облачността ще е значителна, с валежи от дъжд, а над 1300 метра валежите ще бъдат от сняг. Вижда снежната покривка от 50 до 130 см. Там ще духа умерен с източен вятър. В утрешния ден, след временно спиране на валежите, отново ще се увеличи облачността и се очакват превалявания. Утрото ще е хладно между 1 и 5 градуса, а през деня температурите ще достигнат 10-12 градуса. В сряда и четвъртък на страната ще има променлива облачност, по-често значителна със слаби валежи. Температурите бавно ще се повишават. Това е прогнозата за днес. Желая ви хубава седмица.